А сега да ви представя някои пломби. Това е Plombex, заместителя на оловото. Оловните пломби, които вече са забранени в Европейския съюз, тъй като оловото е токсично, работят по същия начин, имат отвори, вкарвате тълчете от една страна и стискате с същите клещи, с които сте работили с оловните пломби. Най-малката ни пломба, Stinlock, е за заключване на пожарогасители, водомери. Друга малка пломба, Wingseal. Повечето пломби работят по идентичен начин. Слагате, заключвате и вътре има елемент, който не разрешава пломбата да се извади в обратна посока. Тя може да се разкъса, но не и да излезне в обратна посока. Както виждате, някои от тях са като дъвки, многоцветни, красиви. Stinlock, макар и малка, леко по-скъпа пломба заради металния елемент на заключване вътре. Готово. Small Seal, малката пломба. Също за пожарогасители, водомери. Използва се за пломбиране на резервоари на коли. Нали знаете, българина обича да си щипва от горивото. Така работодателя може да е сигурен, че като му напълни резервоара сутринта, той няма да щипне от него. Бета, много здрава пломба с много стабилно заключване, метално заключване вътре. Обикновено се използва за АТМ-и, но за всичко друго. По същия начин карвате, къса се, но не може да излезне без да се скъса. Hixil, имам я в два размера. Ето разликата. Когато не ви трябва голяма дължина, си поръчвате от по-малките. Работи по идентичен начин. Има стрелка от коя страна се вкарва. И край. Няма излизане. Отиваме към по-големи, по-здрави пломби. White-Seal. Много здрава. Много еластична. Ето тази, например, се ползва в Румъния от една петролна компания за пломбиране на камиони, резервоари. Работят по идентичен начин. Няма излизане. AlphaSeal. По същия начин. Голяма повърхност за голямо лого, ако желаете, което между другото принтираме лазерно, за да не се изтрива лесно. Работят по същия начин. Тази също се използва много при тирове, цистерни. Метална пломба, Balonseal. Отскоро я имаме и я предлагаме. За хората, които не желаят пластмаса, които си мислят, че пластмасата е по-слаба, според мене няма разлика. Meterseal. Можем да ви доставим отделно пломбички и отделно телна макара и вие да си режете дължината, която ви е необходима. Можем да ви доставим по дължина, закачени от едната страна. Стандартно ние ги предлагаме 30 см, 300 мм. Но ако желаете по-дълга или по-къса, можем да ви я направим. Отнема малко повече време, защото всичко това се прави ръчно, така че заявката е добре да дойде малко по-рано, да имаме време да ви ги направим. Системата, по която работи, карвам, завъртам и тя вече не може да излезне. Опасвам това, което искам да заключа, вкарвам и завъртам отново. И край. Няма мърдане. Тело, пластмасово тяло,
Можете да опасвате много големи дължини. Използва се за резервоари, големи резервоари, където двата заключващи елемента са на голямо разстояние един от друг. Още два продукта. Черупки за водомери. Се пломбира се от тук за многократна употреба. А това е една от най-здравите пломби, които имаме. Ползва се от транспортни фирми, които искат много висока сигурност. Катинарче, дебело въже, стоманено, мушката от тук. Механизма за включване работи на принципа на кукичката за риба, всъщност на всички наши пломби така. Като вкарате, няма излизане навънка без разкъсване, а тук специално единственият начин е само с рязане, няма друг начин.